Господи, колко празни изглеждат стаите, откакто децата пораснаха и тръгнаха по света. Но знаеш ли, всяка вечер сядам до пещта и усещам как топлината й събира цялото ни семейство отново. Помня как се смеехме около масата, как се носеше ароматът на домашна питка и как дядо разказваше стари истории, докато огънят пукаше в комина. Дори и сега, когато къщата е тиха, щом запаля лампата и сложа шепа чубрица в супата, спомените живеят с мен. Традициите ни топлят не само със своя уют, но и с обичта, която сме си оставили един на друг. Боже, благодаря Ти, че в сърцето ми винаги има огън, който не угасва, дори когато всички са далеч. Моля се за още такива светли вечери и вярвам, че пак ще сме заедно. Амин.